Здравейте хора! От Маги и Маги. Маги Блак и Маги Блонд. Набързо ще обясня защо изобщо правя това видео. Супер спонтанно реших да го запиша, тъй като сме се събрали в едно кафе в центъра на София, за да обсъдим един наш проект от университета и смятам, че ще е доста забавно и интересно да го запиша и да видите реално какво правя в университета като моден студент, тъй като до сега никога не съм показвала. Всичките ми видеа са само травелинг, а това не е цялата идея на YouTube канала ми и не искам да бъде само това. Чакаме останалите да дойдат. По принцип в екип сме по 6 човека и идеята на целия... Добре, 5. 4-5. Аз сме на 2 пъти броя явно. Трябва да направим цяла колекция и от тази цяла колекция, която е от 8 до 10 аутфита, трябва да изготвим 3. Да си купим материалите, всичко ние си. Но ние вече си измислихме концепция и е много добра. Накратко, концепцията ни е да пресъздадем връзката между технологията и човека, като ние ги пресъздаваме като две нишки, които се преплитат една в друга. И тези две нишки са реално основата и вътъка, които се преплитат в денима. Браво! Много професионално. Тъй като го вързахме и с технологията и бъдещето, решихме да включим и кабели като детайл. После ще сложа снимка ето тук на мудборда, как изглежда, за да го видите. Ето тук някъде трябва да се появи. Тя не знае къде се намира. Аз не съм предупредила, че ще снимам видео. Те хората не знаят, че аз имам YouTube канал. Какво казах? Аз не съм предупредила, че ще снимам. Хората са в шок, че записвам видео, но нормални сме, да. Така, сега набързо ще ви покажа скиците, които направих днес сутринта, защото вчера до 4 часа играх Монополи. Като цяло станах в 11. Срещата ни тук в кафето е в 2 часа. Сега колко е часа? 2:15. В 11 станах стресирана, че нямам скици, за да им покажа на останалите. Някой ти звъни. Баба. Кредит за бабата на Мишто, защото тя ни намери деним, дънкита, 5 броя за 1 лев. Тънканак. Ето ги. Аз после ще ви ги снимам още по-детайлно. И съм си направила малко записки. Също така на таблета съм ги качила в Procreate, за да добавя и снимки, от които съм се инспирирала. Space е so creative. Чакаме останалите да дойдат и започваме работа. Днес е 14 декември. Срокът за предаване на проекта е 14 януари. Имаме точно един месец. Но Сега почваме. ние сега почваме. Тази задача ни е дадена преди 3 месеца. Ние сега почваме. В последния момент трябва да направим цяла колекция и да изработим 3 модела, както и да направим фотосесия. Направим от различни цветове деним, да не е пачворк накрая, защото ме много ме дразни. Всички правят пачворк. Горната част е като късо якенци. Еко са и така. Моделиран плат. Все едно, дето ги учим отвори, сега. да, като се отвори плата, като се направят тези срезания, отваря се плата, правят се всичките... Казвам ви като идея, просто за това да има, да е масивно, да не са кабелчета, едно-две кабелчета. 2 hours later. Ставаме вече, 3 часа седяхме тук да обсъждаме идеи, всеки има някакви различни виждания за нещата, а идеята е да направим цяла обединена колекция, но тъй като сме различни хора, мислим по различен начин. Сега отиваме да видим кабелите, които сме купили, тъй като мислим да ги включим в дизайна. Ето я Мишето, която не иска да се снима. Това тук. О, не.
човека пак каже. Я да... сега тежко е. Я. Ако бях го взела. Айде сега, дайте. Unboxing. Отваряйте. Виж ли кой каза? Тери, тук ги виждам. Уха! Има много добре. Ох, те са много гнусни, бе. Как ще го носи някой? Те са тънички обаче. Добре, има бая. Има. Хора, супер спонтанно решихме да дойдем в ателието с останалите. Да, защото днес вече е сряда, нали? Да, имаме една седмица преди коледната ваканция да правим каквото и да е било. И в момента експериментираме, за да видим какво ще се получи. Това са къси панталонки, които просто обърнах наобратно и срязах през средата, за да видя как биха седяли като топ. След талията и надолу. И вече надолу може наистина да има това тук. Около който ще обърчим кабели. Има идея от това, Да. обаче различно е. Ние после ще поправим скицата. Има 3 кавачки за полутора. Днес е 6 януари, а ние сме записани в графика за представяне на този проект за 14 януари, което означава, че имаме една седмица да направим всичко. Имаме само един готов модел, а трябва да направим общо 3, така че в момента работим тук в ателието в Нов Български. Ето. И ние не знаем какво правим. Режем някакви неща и се надяваме на най-доброто. Това няма ли да го хвърлим? Кой е ужас? Не ми харесва като ти прави. Чакай, Действай! жена, чакай. Шепката. Маня, дай да режем. Така, ако е като трюдър, Как разпитаме на автоморга така да Другата част от отбора. Те са скъпи кабели, бе. Да, скъпи кабели са това. само от скъпото. Ама аз не знам какво трябва да се случи. Много си е добре даже. От тук до тук всичко, ако се отреже, ще се разпадне. Ама Това? това скъсено е до тук, виж. Да. Отпреди е скъсено до тук. Защо? До там скъси. Виж докъде. Защо? А има ли как? Защото Маги така ни каза. Има да знам. Сеш, провидението и си мисли, че аз снимам, пак няма да я снимам. Айде, снимай ме, бе! Снимай ме! Не може да ши хора. Какво да ви кажа калпа варамта? Само ми мрънкаш тук на главата. Гледай, гледай, гледай. Не може да направи хора един чигел, 1 сантиметър чигел не може да направи. Ето. Не ви ли е срам, госпожо? О, госпожо, моля ви се. Една задача имате. Снимайте сега. Тя ножицата не реже хора. После ножицата, що не реже шателето? Режете само пластях, нали? Чакай! Защо ми се разгради ръкавицата? От радиоактивните неща. Може ли само ножичко? Първо трябва да спидераш. Не. Това ти го кажа. 3 days later.
представянето на финалния проект. Датата е 14 януари. И днес ще представяме вече готовия проект. Нямах възможност да снимам абсолютно всичко в изработка, тъй като една част... Върви да помогнеш на Георги с нещата. Аз? Да. Защо? Ето това е. В последния момент правим презентацията половин час преди часа. Както чухте, току-що ме извикаха да мъкна манекените от колата на Георги в университета, защото вчера Маги прави фотосесията, тъй като имаше възможност по принцип да искахме да я правим на открито, но беше минусови температури. Аз тези дни съм леко болна и тотално отказах да се снимам навънка. В момента довършва презентацията, която ще представим след малко. Аз отивам да помогна с манекените и мисля да запиша част от презентацията в часа, за да видите реално как се е получило накрая. Но да ви кажа, че като цяло не успях да снимам целият процес, тъй като една част от него беше направена само от Георги. Защото има ателие, а периода беше точно около Коледа и никой друг няма машина от тях, само той. Така че просто който в каквото е добър, това направи. Той уши моделите, аз нарисувах скиците и така, но добре, и Магиши. Така е. Абе, всички се сработихме, като цяло работихме точно като екип, беше забавно. Казаха ни, че другия семестър вече няма да имаме такива екипни работи, за което малко съжаляваме, защото беше наистина много готино да работим всички заедно по един и същи проект. Как ги опаковахме, че преподавателката ще мине от тук през коридора и не трябва да ги издаваме. То пък хич не си личи, нали, какво е вътре, ама се и тая. То просто няма как. Първо почва тук, аз ще обясня за проучването, за вдъхновението и за концепцията, като ако някой иска, може да се включи на тези двете. Вики. Ще питам Вики, да. Тя се включи за тях. За мудборда може... просто ще кажа, това е нашия мудборд, като сме включили основните елементи, които искахме да използваме. Кабелите, обема в рамото чрез банели, ресните и платки. И кажи... И този гръбнак тук не е случайен. Да, ето гръбнак. Да го покажем. Маги тук ще се включи за художествените скици, ще обясни как сме включили преплитането на кабелите в книжките, това са обобщените скици от моделите на всички ни. След това за процеса. За процеса нещата, които... И тук Георги ще го което ще е яко да кажем. Да започнем, че сме събрали на кафе. Изпокарали сме се. Да обсъдим скиците и така нататък. После съм влязла пак в банята да се трова с белина. После сме разплитали кабели. Много разплитане. Да, много разплитане на кабели. Ето тук разбрахме, че са от възглавницата на Land Rover. И аз казвам, и аз ги дърпам и залитам назад. Тук от процеса пак, като тук той ще обяснява. Айде, вадим ги! Топли! Здравейте на всички! Днес ще ви представим нашата колекция, която е озаглавена с името Interlink, като предстои да разберете защо. Тя е изготвена от нас петимата The Fantastic Five. Започваме с проучването. Сега ще ви разкажа малко повече за него. На първо място, този цитат не е сложен случайно. Когато ни дадохте задачата, с Маги бяхме отишли между лекциите в библиотеката да търсим различни вдъхновения за просто като тя за задачите ни. И това е един цитат, на който попаднах в едната книга, когато нямам никакви идеи, защото ние наистина нямаме идеи за концепция. Просто вземаме някакъв плат, започваме да работим с него и нещо се случва. Така и се случи при нас. Точно този цитат ми даде идеята да започна да проучвам за структурата, за историята на денима, като се спрях точно на структурата му. Тя ми направи
най-голямо впечатление. Представяме структурата, двете нишки, които се преплитат една в друга, като тази сплитка се нарича кепър. Това е сплитката на денима. Интересното при нея е, че след като в дълбочина започнах да я проучвам, се оказа, че на английски фразата warp and weft се използва като метафора за противопоставяне на две концепции, като инь и ян, като нагоре-надолу, слънце-луна, от този род. И тогава решихме да задълбочим в тази насока и да противопоставим две концепции, които на пръв поглед са различни. След като чудехме в коя точно посока да тръгнем, решихме да се спрем като визуално вдъхновение на футуризма и на сайбърпънка, като за вдъхновение сме използвали сериала Black Mirror, както знаете, ако сте го гледали. Там са представени по-антиутопични идеи, свързани с технологията и как тя ще ни завладее. Баланса между технология и човек не може да бъде постигнат. Но в нашата колекция ние решихме по друг начин да представим нещата. Гледаме позитивно на бъдещето ни с технологията и, ползвайки тази метафора warp and weft за двете нишки, които се преплитат една в друга, ние представяме точно с едната нишка човечността, осъзнатостта, чувствителността на човека, креативността и паметта, а с другата нишка, ВКК, weft, представяме технологиите, иновациите и трансформацията. Като, преплитайки се една в друга, тези две нишки ще тъкат плътта на бъдещето. Това са и нашите художествени скици, събрани в едно. Събрахме се в кафе, обсъдихме всички, кой какво е нарисувал, харесахме от тук, от там, от всеки по нещо и накрая ги направихме като една цяла колекция общо, като отново сме включили и кабелите в тях, тъй като те изразяват точно технологията. Да, останалата част е изцяло от деним, без никакъв разход. Снимки от фотосесията, която направихме. Това е едно първия ни модел, якото, което виждате отсам. Това е втория ни модел, който е с най-много кабели. И това е последния ни трети модел. Това беше от нас. Благодарим за вниманието. Официален спонсор и бабата на Мишето. Тя ни снабди с Не трябваше да напишете и ние. Добре, момичета и Георги, страхотна презентация. Представянето ви беше много добро. Подавахте си много добре репликите. Смятам, че доста добре сте си изгладили комуникацията. И при вас не знам как е целият процес, но изглежда, че е бил сравнително плавен, че сте си... В петък имахме само един модел. В петък. Този петък. Това не трябва да ми го казвате. Да, но той Да, много съм впечатлена и без това съм впечатлена, но поздравления за екипната работа наистина. При вас също подобно на първия екип се вижда връзката между отделните модели. Преди да ми покажете цялата колекция, щях да ви кажа, че имате нужда някъде да се повтори елемента с избелването на денима, но след като видях вече цялостната колекция, видях как сте го разпределили и там много добре ви се е получило. Единствено аз бих ви посъветвала, ако бъдат избрани за ревю по-нататък и трите, да включите в този малко от избелването. Да, за да може да се обединят като тройка, защото на ревюто няма да се видят останалите ви модели, как сте ги проектирали, ще се гледа само тази тройка. Иначе добре сте ги обединили с кабелите. Също друго, което много ми допада е, че сте помислили за това, за спиралата и за завъртането на елементите, да не го повторите по същия начин в третия модел, а сте го направили чисто конструктивно от плата. И това изключително много ми допада. Поздравления за това решение. Като цяло изработката ви също е много добра. Също още една точка ви пиша за това, че сте си избрали сложни модели да изработите, защото много често виждам в такива екипни работи една много хубава колекция нарисувана, скицирана, проектирана, всичко е страхотно, концепцията е страхотна и накрая сте избрали най-простите модели да се изработят. Вие сте си избрали сравнително или може би най-трудните или едни от най-трудните, предизвикали сте се
поздравления наистина на целия екип. Съжалявам, че вас видео отстрани. Нямам никакви забележки по цялото предаване. Фотосесията е страхотна, много ми харесва. Малко по-тъмна е, трудно се вижда динима, но пък е ефектна и нали, като настроение много добре се вписва. Искам да ми изпратите тази снимките, най-вече защото когато ни кажат за ревю, искат да изпращаме предложения с хубави фотосесии, затова ви карам да имате хубави фотосесии и съответно те си подбират от там. Добре, супер, браво! Представихме и беше страхотно. Беше много добре мина. 2 месеца работа за 10 минути представяне, но като цяло беше много готино. И ето ги останалите, излизат вече с моделите от асансьора. Ето. Благодаря за гледането. Това беше от мен. Don't forget to hit the bell, like and subscribe. See you!